Много хора! Тихо ти, че и журите е тука. И сега трябва да почнем да разказваме ли? Айде ти ще им омръзни. Първо да кажа каква беше идеята. Абе, то не беше наша идея. Тя е на асоциацията. Събор на Боба с наденицата. А защо го правиме? Нали е и Миджево? Топа? Май. Та веднъж го правихме, но сега решихме да го правим само за наши хора. Щото като чуят събор, и айде всички идват. И точно с високи токчета на поляната ли? Еми, такива имаше. Зато и се поканихме само наши хора. Става бе. Сега точно сме се събрали. Бързата ма се е показало. Гледай за какво става въпрос. Сега точно сме се събрали. Добрете, аре! Добре! Сядай! Понеже си от нашите и трябва да знаеш, че сме решили да правим втория събор на Боба с наденицата в село Житница на 7 септември. Точно сме се събрали, за да разберем как се яде боб с наденица на поляната на събора. Хайде, хапни! Хапни, опитай! Това не е ли жената на Генчо? Що видяхме Генчовица? Генчовица на Генчовица най-много се на... Пробваме да видим, ще стигнат ли местата за паркинга в деня на събора на Боба с наденицата. Дай, още малко. Бавно. Виж, има къде да паркираш. Ти ми се обади, като наближиш. Аз ще ти кажа къде точно. Така добре ли е? Не, дай на мене. Само секунда, че ще звъня на певеца за събора на Боба с наденицата. Обърни телефонът. Не, върни и обърни телефонът дълго. Ало? Нищо, пак ще му звънна. До 7 септември има време. Пак ако не стане с този, може да предложите някой долу в коментарите. Понеже си от нашите да видиш кой поп ще е най-добре за събора на 7 септември. Този е по-редичен. Този е по-гъст. Този е с родопска наденица. А този е само с македонска наденица. А този по-люд. Докато мислиш да те запозная, това е Мария, щерката от София, и тя ще е на събора. Боба, гледай, не нея. Здрасти, добре че си пуснал песен, че да пробваме как се танцува на поляната на събора. Не тук са надениците. Там гледай. Хайде, не се срамувай! Тогава на здраве. Чакайте. Само да покажем олието. Това... Добре. Супер, бе. И това... А па това е внучето. Това... Мезина, дирата върви. Да. Наденичка. И сега ще отрежем. А пък това са розите на жената. Както и да е. Дай радиото. Пусни го. Здравейте от Житница! Събрали сме се да пробваме рецепти за събора на Боба с наденицата на 7 септември в село Житница. Този сега е по-гъстичък и апетитен. Ама ако... Ай, стига с това радио. Чай да спрем на думи главата. Радиото ще слушаме. Дошли сме на Моабет, радио ще слушаме. Ние без радио можем. Ти наденица не дей се ослушва. Абе, аз гледах, че и във Фейсбук има постове. Абе, то всичко не може да се покаже ли? Ма то нали се казва, че е кампания? След като има два канала, то си е кампания. Ало, агенцията! Агенцията не Още ли да разправяме? е разбрала за какво? Да разправяме ли още? Ани, кой това да го държиш, бе? Кой ще каже резултатите? Абе, дай да го видя. В YouTube и Facebook направихме общо 7 милиона 447 484 гледания. Вярвате ли? 2 милиона 111 133, от тях пълни. 19 милиона 510 125 импресии. 185 363 кликове.
2 милиона 132 хиляди 640. Уникални потребители. Абе, кой ще ти повярва това, бе? Той е истината, бе, човек. Самата истина. Всичко е вярно. Последния клип ще го пускаме ли? Как няма да го пускаме, бе? Разбира се, как Нали не. това е краят на кейстърито? Ти знаеш ли какво е това? Да. Той те пробва, не? Ама аз наистина го знам. Тръгнали! Добре, събора свърши, ама ние продължаваме. Няма как да те пуснем с празни ръце.